Якимов и с номер 10 Владимир Кабранов. Току-що чухме и първият съдийски сигнал на тази среща. Той идва няколко минути по-рано от обявеното начало за 16 часа. Все още се чува и музика от централната трибуна на стадион Осогово. Вече спря и тя. Първото владение, разбира се, за Кюстендил. Те ще се опитат да съставят така домакински натиск, с който да притиснат своите гости. Гости, които се намират на две позиции над тях в временното класиране на Югозапад. Към момента отбора на ФК Кюстендил с 20 точки на трета позиция. Вихрен с 23 повече на първо място. Между тях се нарежда отборът на Беласица Петрич с 21 точки, а пък Марек Дупница е на четвърта позиция с равен брой точки с днешните домакини от Кюстендил. Кюстендил ще напада наляво на вашите екрани в своите традиционни сини екипи. Вихрен Сандански в сиво и зелено ще напада надясно на вашите екрани. Сега виждаме и първа възможност за тима на Вихрен. Този опит обаче на Чпилов по десния фланг бе осуетен от защитата на Кюстендил. Калчев сега праща топката в предни позиции, където Кабранов се опита да се измъкне от защитата на домакините. Неуспешно. Сега Боян Стойнев, капитанът на Кюстендил. Груев. Зайденов сега с топката. Има пространство пред него. Предпочита полза пас надясно. Там обаче не можаха кюстендилци да намерят продължение на тази своя атака. И топката излезе в странично хвърляне за Вихрен Сандански. Пропуснах, може би, да спомена. Старши треньор на гостите от Вихрен Сандански, бившият национал на България Здравко Лазаров. Сега нова атака на гостите по десния фланг. Чепилов обаче не се получи с това подаване. Чепилов, който доста опитен играч, крило, подвизаваше се по различни отбори в А и Б група, както се наричаха преди време. Роден в Сандански, юноша на Левски, но така и не изигра двубой за тях. Съответно бе дълго време и в киевския Гранд Динамо, но сега да проследим тази атака за домакините. Дали излезе топката в аут? Не. Затруднения за защитата на Вихрен Сандански. Все пак футболистите на Здравко Лазаров успяха да изчистят тази топка. Тъж в полза на Кюстендил по десния фланг на нападението на тима. Центриране към наказателното поле. С лекота се справиха защитниците на Вихрен. Тук е имало и нарушение в полза на Вихрен Сандански. Калчев сега. Никола Георгиев. Сега топката е пратен в по-предни позиции. Грубо влизане тук от страна на футболист на Кюстендил. Зайденов, ако не се лъжа, бе това. Отрано показват и двата отбора
своята амбиция да спечелят днешния двубой. И днешният двубой, който е изключително важен и за двата тима. И момчетата на Николай Николов и тези на Здравко Лазаров искат победата в този двубой. Победа, която може да даде сериозен тласък на амбициите на един от двата тима. Сега нова атака по десния фланг за Кюстендил. Там обаче Денислав Велинов загуби тази топка, след което извърши и нарушение десният флангови футболист на домакините от ФК Кюстендил. Топка в предни позиции ще излезе в странично хвърляне в полза на домакините. Мицаков вкара топката в игра. Там Александър Александров се бори. Хубаво подаване към Кирил Вълов. Центрирано движение. Отново Александров се бори там. Ще успее ли? Не. Странично хвърляне в полза на Вихрен Сандански. Сериозни претенции от страна на скамейката на домакините. Цялата скамейка скочи срещу отсъждането на арбитъра в тази ситуация. Все пак странично хвърляне в полза на Вихрен Сандански. Ще има нарушение тук в полза на гостите. Точно така. Доста нервно започва този двубой. Предвид залога, напълно нормално и очаквано. Тук е редно да кажа и съдийската бригада. Николай Йорданов ръководи срещата. Арбитър, който сме свикнали да виждаме обикновено в дербитата на ФБЕТ Лига. Негови помощници са Денис Соколов и Антонио Костадинов. Силен пас сега напред. От десния фланг, ако не се лъжа, там е Велинов. Влиза в наказателното поле Велинов. Дали успя да спечели ъглов удар? Точно така, ъглов удар в полза на домакините от ФК Кюстендил. Всяка вероятност Газиев ще отиде да изпълнява. Той е щатният изпълнител. Точно така, Газиев ще изпълнява този ъглов удар. Ето го и неговото изпълнение. Центриране в наказателното поле. Прекрасна възможност за Александър Александров. Още един удар, рикошет и нов корнер в полза на Кюстендил. Тук имаше много добра възможност централният нападател Александър Александров да отправи изстрел по посока на вратата на Вихрен Сандански. Александър Александров, който през миналия двубой срещу Балкан Ботевград донесе победата на Кюстендил с 1-0. Ново центриране сега отново Александър Александров. Топката обаче попада в ръцете на Пангев. Вихрен сега атакува по левия фланг. Възможност за изстрел, центриране вместо това. Справиха се защитниците на Кюстендил.
след което получи и доста тежък удар с топката в лицето Атанас Чепилов. Странично хвърляне в полза на Кюстендил. Мицаков ще хвърля. Нов тъч, този път малко по-нагоре по терена, точно пред скамейката на гостите от Вихрен Сандански. Александър Александров не успя да се справи в тази ситуация. Върнато бе на няколко метра назад изпълнението на този тъч от страна на Вихрен Сандански след протести на публиката на Осогово. Доста накъсана игра от началото на този двубой. Знаем наистина залогът колко е висок. Ще бъде важно нервите на някои от футболистите да не изгорят. Сега условия за добра атака в полза на Кюстендил. Топка към наказателното поле. Там обаче не успя Велинов да достигне до нея. Малко панически изчисти тук защитник на Вихрен топката. Газиев овладява, има негов съотборник, който лежи на тревата. Съответно Газиев изчиства топката в странично хвърляне, а на тревата остана капитанът на Кюстендил Боян Стойнев. Няма да се наложи влизане на лекарите, на лекарския щаб на домакините. Сега топката ще бъде върната в владение на Кюстендил. Точно така, аплодисменти от феновете тук на Осогово. Росен Йорданов турна се в предни позиции, спечели пространство. Сега Газиев за своя капитан. Това е хубаво подаване, получи се рикошет обаче. Все пак Кюстендил отново владеят чрез Гроздин, който върна назад. Сега Зайденов надясно към Йорданов. То още по-надясно, където е Мицаков. Центриране на Мицаков. Това ще бъде ъглов удар в полза на ФК Кюстендил. При едно такова изпълнение, точно от тази страна, в началото на срещата се създаде и първата опасност към една от двете врати. Александър Александров имаше добра възможност да отправи шут, след което добавка бе блокирана от защитник. Да видим изпълнението сега на Газиев. Центриране на Газиев. Там се справи Даниел Златков. Даниел Златков, който е едно от по-интересните имена в състава на Вихрен Сандански. Даниел Златков, знаем го с неговият прякор, българският Роналдо, роденият в Благоевград защитник на 31 години. Обиколи редица отбори: Пирин Благоевград, Гоце Делчев, Миньор Перник, Славия. Игра за малко в Турция, в Ботев Пловдив, в Черно море. След което дойде в Вихрен Сандански. Футболист, който е един от най-опитните
в състава на Вихрен Сандански. Участва в някои реалити формати, влезе в къщата на Big Brother, отказа се от футбола, след което имаше кратка афера с смесените бойни изкуства. Общо взето колоритна фигура, която донася едно солидно количество опит в състава на Здравко Лазаров. Той е в сърцето на отбраната на Вихрен Сандански, футболистът с номер 6. Боян Стойнев сега. Като че ли се успокои малко играта в последните минути. Отново Стойнев. Подаване на Стойнев. Там обаче нямаше как Велинов да достигне до тази топка. Цял удар от вратата в полза на гостите от Вихрен Сандански. Битка на втория етаж, спечелен от кюстендилци. Много силно подаване в предни позиции, не мина то. Сега добра възможност тук за центриране от страна на Евгений Гроздин. Не се получи той обаче. Вихрен на свой ред ще организират атака. Има възможност, дори имаше възможност да шутира Александър Якимов. Засуети се, съответно Кюстендил успяха да изпратят топката в предни позиции. Ницаков сега игра с глава. Възможност сега Анастасов овладя. Възможност и за Александър Александров. Стреля той, но топката премина над вратата. Изпитва и някаква болка Александър Александров. Спира Николай Йорданов играта. Видим какво е състоянието на централния нападател на Кюстендил. Ще се изправи все пак Александър Александров. Размени няколко думи с Николай Йорданов. Ръкуваха се двамата. Нямаше и претенции за нарушение от страна на Александър Александров. Чисто футболна ситуация. Успя да отправи удар нападателят на Кюстендил, след което получи удар при единоборството с своя съперник. Сега Вихрен атакуват на свой ред. Якимов центрира, там обаче е извършил нарушенията на Чепилов срещу крайният десен бранител на тима на Кюстендил, а именно Виктор Мицаков. Стойнев, Йорданов, силен пас в предни позиции, където е Кирил Вълов. Нисичкият Вълов нямаше как да се пребори за тази висока топка, след което Йорданов праща топката много високо в предни позиции.
все пак странично хвърляне в полза на тима на Кюстендил. Нарушение сега в половината на Вихрен Сандански. Газиев се отправи към топката. Щатният изпълнител на всякакви статични ситуации пред вратата на съперниците на ФК Кюстендил. Центриране на Газиев, там успя да избие с глава защитник на Вихрен Сандански. Вълов овладява на левия фланг. Срещу него е Калчев. Продължава битката между двамата. Вълов връща назад. Гроздин, центриране на Гроздин. Рикошет се получи. Александър Александров сега. Много центриране и дали има? Не, няма глав удар. Топката остана в игра. Овладява я Зайденов. Призовава да се открият своите съотборници. Зайденов. Топката отива на десния фланг. Велинов, центриране. Получи се двоен рикошет и топката излезе в аут. Бързо изпълнен от Пангев. Зайденов бе надскочен тук. Мицаков ще вкара топката в игра. Ето го и неговото изпълнение към Велинов. Ориентира се защитата на Вихрен Сандански. Сега атака по левия фланг. Гроздин бе му отнета топката. Все пак остава в владение на кюстендилци до тази грешка на Кирил Вълов, който като че ли не бе концентриран при опита си да играе с тази топка. Николай Йорданов върна доста изпълнението на това странично хвърляне назад. Вълов сега пита се да комендира с Александър Александров. Не се получи. И сега грешка и на капитана на Кюстендил Боян Стойнев. Не се ориентира добре в ситуацията. Прати топката излишно в странично хвърляне. Калчев. Даниел Златков. Овладяха все пак футболистите на Вихрен. Калчев. Георгиев. Отново Калчев. Хубаво подаване сега на Пангев. Там обаче Красимир Здравков е бил в засада. Така че до тук с това нападение на гостите от Сандански. Стойнев сега разсеян и може би ще коства нарушение в
полза на Вихрен Сандански и тази липса на концентрация. Нарушението е извършено от неговият съотборник Евгений Гроздин. Добра възможност за Вихрен Сандански да пратя топката в наказателното поле на Кюстендил. За топката Никола Георгиев. Ще последва центриране определено от тази позиция в наказателното поле на Кюстендил. Ето ви центрирането. Висока топка на далечната града. Там Даниел Златков отправи удар с глава по посока на вратата на Груев. Не точен обаче. Стойнев за Росен Йорданов. Пазва в предни позиции към Кирил Вълов. Калчев преди него обаче достигна тази топка. Евгений Гроздин ще вкара топката в игра от това странично хвърляне в полза на Кюстендил. Че ли леко загубиха топката тук футболистите на Кюстендил и бях принудени да извършат нарушение. Виктор Анастасов задържа свой съперник, за да спре тази контратака на гостите. Чпилов праща топката в предни позиции, където обаче Стойнев безкомпромисен. Кирил Вълов сега овладя топката. Калчев е на гърба му. Вълов продължава битката си с Калчев. Анастасов сега в наказателното поле. Подаване в областта на дъгата на полето на Вихрен. Като че ли загуби рязко острота тази атака. Сега шут от дистанция на Евгений Гроздин. Не се получи това изпълнение на левият крайен бранител на състава на Кюстендил. Изчистиха бързо тази топка. Александър Александров там се бори между двама за Кюстендил, след което притисна и вратаря Пангев. Анастасов за Иденов, за Газиев. Мицаков успя да спечели там единоборството. Велинов обаче не успя да се справи с тази топка. Странично хвърляне в полза на гостите от Сандански. В 30-та минута на този двубой, 15-тина остават до края на първите 45 минути. Кристиян Николов сега центрира за Вихрен. Чепилов с топката между двама защитници. Имаше ли нарушение срещу Чепилов?
претенции от негова страна. Не бяха уважени от най-вече от страничния арбитър, защото той имаше изключително добра гледна точка към ситуацията и сигнализира на Николай Йорданов, че няма нарушение срещу Чепилов. Сега Анастасов. Хубаво подаване към Гроздин. Гроздин връща топката в наказателно поле. Възможност за Кюстендил. Не се получи тук идеята. Все пак записваме една опасност пред вратата на Вихрен Сандански. В този момент ще последва и ъглов удар. Газиев ще има възможност да прати топката в наказателното поле на гостите. Спря на играта тук. Видя Николай Йорданов непозволени действия в наказателното поле. Ще предупреди играчите на двата тима, след което ще видим ново изпълнение на Газиев от ъгловия удар. Ето съдийски сигнал. Центриране на Газиев, скач там Стойнев, топката бе избита. Зайденов сега връща към наказателното поле на Вихрен. Здрава битка там на аутлинията и това ще бъде ъглов удар. Ъглов удар, настойчивите действия на Велинов се увенчаха с успех. Нов ъглов удар Газиев за пореден път ще изпълнява. Забави се това изпълнение, все пак имаме съдийски сигнал. Ето ги центрирането на Газиев. Стойнев е там, стреля с глава в аут. Удар от вратата. Вихрен владеят. Калчев праща топката в предни позиции. Чепилов е извършил нарушение. Ще последва и жълт картон. Удар с лакът се получи при това единоборство в въздуха срещу Евгений Гроздин. Първи жълт картон в тази среща. Атанас Чепилов от страна на Вихрен Сандански го получава. А междувременно капитанът на Кюстендил Боян Стойнев ще вкара топката в игра. Връща към своя вратар. Груев не бърза към Йорданов. Пространство пред централният бранител на Кюстендил. Какво прави Йорданов? Видя, че е излязал Пангев от рамките на своята врата. Опита се да го прехвърли с шут от центъра на терена буквално. Не се получи това изпълнение. Митър Пангия сега праща топката в предни позиции. Гроздин сега овладя. Вълов. Стойнев. Груев надясно към Йорданов. Отново Борис Груев, вратарят на Кюстендил.
Йорданов. Зайденов. Александър Александров сега. Пас на Александър Александров към Вълов. Той не успя да стигне от тази топка и сега извърши нарушение срещу вратаря на гостите. Изблъска Кирил Вълов своя съперник при вече уловена топка. Нова възможност за Кюстендил. Зайденов, дали има нарушение там срещу него? Не е странично хвърляне, ако не се лъжа, без жеста на главния арбитър. Точно така, странично хвърляне, объркаха се футболистите Кюстендил, че има нарушение в тяхна полза. Но Николай Йорданов ясно посочи, че топката е излязла в тъч и че няма основания за свирене на фал в тази ситуация. Зайденов сега отново връща към своя вратар Груев. Праща в предни позиции. Вълов там добре играе с глава. Странично хвърляне в полза на Вихрен по десният фланг на нападението на гостите. Калчев се забави с това изпълнение. Ето сега прати топката в игра. Там обаче Якимов е извършил нарушение. Игра с ръка по всяка вероятност на Александър Якимов. Стойнев ще вкара топката в игра. Йорданов спечели доста терен, праща към Мицаков. Мицаков центрира, там обаче добра намеса на Валентин Костов. Стойнев за Йорданов. Йорданов се опита да намери Александър Александров, топката обаче достигна до вратарят на гостите Димитър Пангев. Калчев сега не се получи с това подаване, справи се там капитана на домакините. Сега и Гроздин изчиства топката напред. Попречиха си тук Гроздин и Газиев. Възможност за Якимов към Калчев. Той за Никола Георгиев. Още по-наляво, където капитанът Валери Георгиев игра с топката, а сега и грубо нарушение на по левия фланг на нападението на Вихрен Сандански. Извърши го Денислав Велинов, за което той получава и официално предупреждение от главния арбитър на срещата Николай Йорданов. Забави се изпълнението на този фаул. Призовава Николай Йорданов футболистите на Вихрен да побърза. Ето го и центрирането в наказателното поле. Даниел Златков там над всички. Възможност удар по посока на вратата на
Груев. Той обаче успя да лови, след което праща топката в тъч. Получил е удар футболист на Кюстендил. Гроздин е, ако не се лъжа това, футболистът, който лежи в момента на терена. Ще се изправи все пак крайният бранител на Кюстендил. Върнаха сега гостите топката в владение на Кюстендил. Груев за Стойнев. Йорданов праща топката в предни позиции към Вълов. Той успя да овладее в първи момент, все пак топката му избяга и му бе избита. Мицаков изпълнява бързо страничното хвърляне. Вълов владее между двама. Александър Александров сега. Велинов. Не се получи това подаване към Мицаков. Все пак странично хвърляне дълбоко по десния фланг на нападението на Кюстендил. Тук има нарушение в полза на Кюстендил. Много удобна възможност за центриране в наказателното поле на гостите. Спряно бе това бързо изпълнение на Газиев. Ето сега сигнал от Николай Йорданов. Центрира Газиев. Там топката е избита. Отново е пратена в наказателното поле на Вихрен. Даниел Златков сега чисти. Отново на крак на футболист на домакините. Анастасов добре влезе с наказателното поле и центрира. Топката е избита. Вълов сега. Гроздин заходи зад гърба. Хубаво центриране на Вълов. Там обаче добра намеса на вратаря на гостите. И сега вече има засада на Александър Александров. Няколко минутки остават до края на тази първа част. Видяхме доста битка, доста остри влизания, доста нерви между тези два тима. А сега да проследим тази атака. Велинов влиза в наказателното поле. Центриране на Велинов. Даниел Златков там обаче успя да изчисти. Александър Александров надясно за Мицаков. Успя ли да задържи топката? Успя. Велинов сега пада в наказателното поле. Претенции от страна на феновете, но не и от футболистите на Кюстендил. Николай Йорданов също стана безмълвен. Сега лошо подаване и тук ще има жълт картон. Цинично нарушение от страна на Кирил Вълов. Спря тази контратака, буквално увисвайки на фланелката на своя съперник. Заслужен жълт картон. Даниел Златков сега. Пангев праща в предни позиции. Там е извършено нарушение в нападение от страна на Владимир Кабранов. Йорданов сега за Мицаков. Отново Йорданов. Стойнев.
2 минути продължение вдига страничният съдия в този момент. Мицаков. Йорданов за Газиев, който се е върнал доста дълбоко. Мицаков праща топката в игра. Александър Александров там. Хубаво подаване към Вълов. Не мина този пас. Контрадействия на Вихрен Сандански, които приключват до тук. Овладява топката Росен Йорданов. Газиев. Стойнев. Хубаво подаване на дясно, там обаче се връща Кристиян Николов и успява да изчисти тази топка. Тук дали има някакво нарушение? Не. Ъглов удар в полза на Кюстендил. Последна възможност за домакините, може би през тази първа част. Ето го центрирането на Газиев. Там нямаше негов съотборник. Топката стига чак до вратаря на тима Борис Груев. Силно напред в предни позиции, където Пангев ще улови. Чакат двата тима вече. Последния съдийски сигнал за първите 45 минути. Пангев шутира топката и Николай Йорданов дава последен съдийски сигнал. След първото полувчас, ето го и неговият сигнал. Първи от центъра започват кюстендилци, домакините, които играят в синьо през първата част. Като че ли тимът от Кюстендил бе малко по-активният на терена, успя да създаде някои положения, съответно резултатът остана 0-0. Ще бъде интересно дали през втората част ще успеят да наложат своята воля и правят заявки за това, защото видяхме вече първият точен удар през второто полувреме. Александър Александров го отправи. Ако не в интерес на истината силен удар, който ако не бе в ръцете на вратаря на гостите, можеше да се стигне и до по-голяма опасност за вратата на Вихрен Сандански. Сега действията вече са пред другата врата, където ще видим центриране от пряк свободен удар към наказателното поле на домакините. В момента, в който се поуспокоят нещата, ще ви кажа и 22-мата на терена, но първо да проследим това изпълнение на Никола Георгиев за Сандански. Центриране по тревата, не се получи замисъла на гостите. Ще последва контратака за Кюстендил. Набързо през съставите на двата тима. За Кюстендил Борис Груев вратар с номер 1, с 9 Александър Александров, 5 Боян Стойнев капитан на тима, 77 Виктор Мицаков, 8 Виктор Анастасов, 8 Денислав Велинов, 44 Джейхан Зайденов, 7 Кирил Вълов, 87 Евгений Гроздин, 10 Мартин Газиев, 19 Росен Йорданов. Старши треньор на тима от Кюстендил Николай Николов. За гостите от Сандански
старши треньорът на тима Здравко Лазаров, Висшият национал, избра да защитават цветовете на гостите. На вратата Димитър Пангев с първи номер, с 5 Димитър Калчев, 17 Валентин Костов, 6 Даниел Златков, 20 Красимир Здравков, с 3 Валери Георгиев, капитан на тима, 14 Никола Георгиев, 11 Атанас Чепилов, 7 Кристиян Николов, 19 Александър Якимов и с номер 10 Владимир Кабранов. Това са избранниците и на Здравко Лазаров. Първите 45 минути, доста единоборства, доста нерви, няколко жълти картона, няколко ситуации пред вратата на Вихрен. Като цяло доста здрав двубой, отговарящ на очакванията за дерби на югозападната трета лига. При този резултат Кюстендил ще съберат 21 точки, докато Вихрен ще стане с 24 и двата тима се надяват на успех в този двубой, защото по този начин, който и да спечели, ще успее да заяви много сериозни амбиции за влизане в професионалния футбол. Газиев сега, извършено е нарушение срещу него. Един от основните мотори в средата на терена за Кюстендил. Почти всяка топка минава през него и Зайденов. Ще последва нарушение и картон за Йорданов. Жълт картон за централният защитник на домакините Росен Йорданов. Че ли липса на концентрация му изигра лоша шега в тази ситуация. Айде, Дани! Дани, путни двама и скочи! Георгиев центрира в наказателното поле. Там Борис Груев успя да улови. Стойнев. За Мицаков. Мицаков сега тръгва към предни позиции, подава за Велинов. Той обаче не успя да се справи в тази ситуация. Дали имаше нарушение тук? Не. Тук добре успя Мицаков да отнеме тази топка. Влиза в наказателното поле. Центриране на Мицаков. Там обаче Кирил Вълов не успя да стигне до тази топка. Съответно и Александър Александров не успя да я догони преди тя да излезе в странично хвърляне. Топката е вкарана в игра. Няколко грешки в средата на терена. Все пак Зайденов успя да прати към Кирил Вълов. Той се надиграва с Калчев. Все пак успя бранителят на Вихрен да изчисти топката в странично хвърляне. Грозни вкара топката в игра, възможност за центриране, ще последва ново странично хвърляне и отново Гроздин ще вкара топката в игра.
Центриране, избита е тази топка. Тук ще има и нарушение на Газиев. Пангев праща топката силно в предни позиции. Кабранов се бори там, не успя да я овладее, изчиства. Виктор Мицаков прати топката високо в трибуните на Осогово. Спря играта Николай Йорданов. За момент направи някаква забележка на загряващите футболисти зад аутлет. Чисти напред, пусти го! Дай напред, тегни се отбор! А на центъро всички! На центъро! Изтегли ги, бе! Първа! Стойнев успя да спечели високата топка. Кирил Вълов сега извършено нарушение срещу левият флангови футболист на Кюстендил. Аре, Мицак, дойде време за гол! Мицак! Стойнев праща топката в предни позиция. Александър Александров я загуби. След което и Мицаков не успя да намери продължение на атаката на Кюстендил. Аз съм от тук си жето, ти си жето, дай! Дани Златко, вискай! Красимир Здравков Първа, кара топката в игра. Тук може би имаше нарушение за Кюстендил, точно така, нарушение срещу Зайденов. Йорданов към своя капитан Боян Стойнев. Газиев. Стойнев размениха си няколко пасове в центъра на отбраната с Йорданов. Сега Йорданов към Мицаков, центриране, възможност там за Кюстендил. Не очакваше тази топка Кирил Вълов, иначе беше в чиста позиция. Мицаков към Йорданов. Стойнев. Просто в предни позиции топката към Анастасов. Грозни сега. Много Гроздин. Връща назад към своя вратар. Йорданов. Браво! Не бързайте, цели само 4-5 гола ви трябва. Стойнев. Вкарва топката към Зайденов в средата на терена. Той още по-надясно към Велинов. Той обаче не успя да овладее. Все пак Мицаков спря опита за контрадействия на Вихрен. Калчев по десния фланг. Даниел Златков сега прати топката много неточно в тъч. Гроздин ще върне топката в игра. Газиев малко рисково тук, не успя да овладее добре топката. Все пак всичко приключи добре за тима на домакините. Зайденов за Йорданов. Отново Зайденов.
Силно напред праща топката Росен Йорданов, Кирил Вълов там. Калчев е на гърба му. Успя да се намеси Калчев. Сега битка между двете десетки, спечелена от Кабранов. Контратака за Вихрен. Зайденов тук обаче успя да овладее топката. Подаване в средата на терена. Анастасов, хубаво подаване към левия фланг. Шут сега на Кирил Вълов. Засуети се за момента. Той ще последва и нарушение за Анастасов. Задържан бе от към гърба Виктор Анастасов, офанзивният полузащитник на домакините от Кюстендил. Газиев сега ще изпълнява. Аре, Газиев, да живееш дебето, у вратата. Направо вратата и Бог дал, Бог вземал. Засили се от центъра, деби вратата няма. Всичко е готово за това изпълнение. Газиев е за топката. Да видим неговото решение. Далечко изглежда за пряк обстрел, но не е невъзможно да пробва. Удар бе няма, мама му Такова, ето го шута на Мартин Газиев над вратата, пазена от Димитър Пангев. Удар от вратата. Пангев ще вкара топката в игра. Ето и неговото изпълнение. Газиев сега загуби топката в опасна зона. Все пак добре, Борис Груев се изнесе под собственото си наказателно поле и успя да пресече тази топка. Стойнев за Йорданов. Дай на Мицаков, дай напред, проби по киното, сам. Мицаков сега блокиран бе от Браво, Мицаков, Николов. първо, внимателно отзад. Контрадействия за Вихрен Сандански. Росен Йорданов тук бе притиснат до някъде от Кристиян Николов, но успя да запази самообладание и върна топката към своя вратар. Мицаков сега тръгва по десния фланг, има пространство пред него, центрира. Удар с глава там на Велинов. Остана леко под топката, той не успя да насочи добре своя шут към вратата на Пангев. Много Груев излиза и успява да пресече тази топка. Стойнев сега. Йорданов силно напред. Нарушение в полза на тима на Вихрен Сандански. Виктор Анастасов срещу Даниел Златков. Държи се за кръста Даниел Златков, но все пак ще продължи игра. Пангев кара топката в игра, силно напред. Битка там на втория етаж. Стойнев все пак прати топката напред. Газиев сега хубаво подаване за Александър Александров и 1-0. 1-0 в полза на Кюстендил.
Страхотен пас на Газиев към Александър Александров, който остана очи с Пангев, не сгреши и успя да прехвърли вратаря на гостите от Вихрен Сандански. Така в средата на втората част, в тази 63-та минута, Александър Александров дава аванс на домакините от Кюстендил. Изключително важно попадение на Александър Александров. Той даде преднина на Кюстендил в Ботевград. Сега отново бележи изключително важни две попадения в миналия и този двубой на Александър Александров. Сега да видим какъв ще бъде отговора на гостите. Като че ли притеснени изглеждат в момента. Анастасов владее за Зайденов. Зайденов, хубаво подаване за Анастасов. Удар на Анастасов! Много красиво изпълнение в тази 64-та минута на Анастасов. Но топката мина по край страничния стълб. Много добра възможност тук да решат, може би, до голяма степен двубоя от домакините. Не се получи, като че ли през втората част доста така успяха да понатиснат домакините. Вижда се някакво притеснение в състава на Вихрен Сандански. Възможно за шут. Тук не се получи шутът на Красимир Здравков. Костов. Георгиев. Отново Валентин Костов. И отново Георгиев. Размениха си доста пасове. Сега Дани Златков бе на път да загуби тази топка. Все пак успя да намери Георгиев. Костов. За Здравков. Той обаче не успя да задържи тази топка в очертанията на терена. Странично хвърляне в полза на Кюстендил. Мицаков ще вкара топката в игра. Георгиев връща за Даниел Златков. Той за своя партньор в отбраната. Валентин Костов, предни позиции. Николов загуби топката. Зайденов, хубаво подаване за Мицаков. Центриране на Мицаков, не се получи неговото изпълнение. Странично хвърляне, не бързат футболистите на Кюстендил. Те вече водят в резултата. Мицаков ще вкара топката в игра. Междувременно и смяна в състава на Вихрен Сандански. Излиза Красимир Здравков с номер 20. На негово място Лай Диате. Поредна опасна атака, докато влизаше Диате в игра. Не се получи центрирането на Велинов. Все пак ъглов удар в полза на Кюстендил. Газиев ще изпълнява. Не бърза Газиев. Ето го и неговото изпълнение. Ниско по тревата, разбъркване в наказателното поле. Зайденов там успя да овладее топката. Тръгва на предни позиции за Иденов. Подаване за Анастасов, то обаче се подхлъзна.
топката по всяка вероятност е излязла от Анастасов. Удар от вратата ще изпълнява Пангев. Капитанът на Кюстендил Стойнев сега чисти в предни позиции. Газиев праща топката още по-напред. Добре, Вълов, добре, Вълов! Анастасов успя да се пребори там. Накъса се играта с доста такива нарушения. Опитват се футболистите на Вихрен Сандански да отговорят на предизвикателството от страна на домакините и това попадение на Александър Александров. Стойнев праща топката в предни позиции. Нарушение в полза на Кюстендил срещу Александър Александров, авторът на единственото попадение към този момент. Газиев изайдено за топката. Знае, че Газиев ще изпълнява все пак това статично положение. Ето центрирането на Газиев. Топката е избита от защитник на Вихрен Сандански. Груев праща топката напред. Има засада, маркирана срещу Анастасов. Смяна втора в състава на Вихрен Сандански. Милен Златков ще влезе в игра на мястото на Кристиян Николов. Позагуби се наистина крилото на Вихрен Сандански през второто полувреме. Анастасов сега има добра възможност. Вълов е пред него. Хубаво подаване за Вълов. Удар на Вълов по край гредата. Имало е и засада в тази ситуация на Кирил Вълов. Добра възможност за Кюстендил, но имаше маркирана засада. Кирил Вълов е бил зад гърба на отбраната. Без значение вече, защото така или иначе Вълов прати топката по край гредата. Александър Александров сега пита се да намери Анастасов, не се получи. Тук има и нарушение на Газиев. Трябва да внимава Газиев с такива нарушения. Георгиев наляво към Костов. Праща Костов топката в наказателното поле. Там никой не успя да играе с нея. И тя излезе в аут. Че се пускай Бойко Андреев. Груев. Че се последните 10 минути в пусти За да загрева. Стойнев. Защото ще те сменим. Аз съм руско иже. Внимавай. Нека топката от страна на Вихрен Сандански. Кой излезе от Газиев в крайна сметка. Странично хвърляне в полза на гостите. Георгиев сега. Не му давай да се Отново нависи. Георгиев в средата на терена. Шут на Георгиев по край гредата. Добро изпълнение на Никола Георгиев, вътрешният полузащитник на Вихрен Сандански, но топката
прилетя покрай десният страничен стълб на вратата, пазена от Борис Груев. Пачов, Панковски, Сега разтеглете малко линията. отново прави забележка Николай Йорданов на футболистите, които Атанасе, се айде, подготвят Матомче. до аут линията. За втори път спира играта Николай Йорданов. Цаков, като вземеш топката, влези сам, И жълт картон за администратора на футболен клуб Кюстендил. И Цаков, браво, мой момче. Продължават споровете между ръководството на Кюстендил и Николай Йорданов. Безкомпромисен е Николай Йорданов в тази ситуация. Ще бъде подновена все пак играта. Груев ще вкара топката към средата на терена. Неговото изпълнение срещна глава на защитник на Кюстендил. Сега силно подаване към Кирил Вълов. Успя да владее Кирил Вълов. Анастасов идва на неговия фланг да му помогне. Все пак реши да центрира Кирил Вълов. Под топката остана Денислав Велинов. По-бавно, не бързете! Влако не е тръгнало се! Мицаков за Александър Александров. Той обаче губи топката. Все пак Мицаков успя да я отнеме. Няма нарушение. Зайденов. Нарушение на Зайденов срещу Лайт Диате. Костов вкарва топката в игра към Даниел Златков. Той към Калчев. Успя Газиев да се намеси в тази ситуация и да отнеме топката. Сега подаване към Кирил Вълов. Неточно. Топката излиза в тъча. Тук ще има и червен картон. Червен картон за футболист от резервите на Кюстендил. Николай Йорданов направи няколко забележки на загряващите край тъча футболисти. И сега един от резервните играчи на Кюстендил бива изгонен. Сериозни разправи тук между футболистите на Кюстендил и Николай Йорданов. Ръководството на домакините също има претенции към съдията. Изнерви се двубоя. Не се ударе до главата, доле под кръста ще видите. Доста нерви наистина. Ето сега видяхме изтискане на ръце между Боян Стойнев, капитана на Кюстендил, и Николай Йорданов, но въпреки това обясненията и претенциите продължават. Съдията не го накара. Абе не се разправя, момче! Чуваш, бе? Срещу съдя не се пика! Пика се, но не се вади, бе! Доста странна ситуация. Това ще изнерви доста двубоя, ще се получи и дълго продължение. В края на срещата продължават разправиите. Така и Александър Александров иска някакво обяснение от Николай Йорданов.
все пак играта е подновена с владение на Кюстендил. Владение, което бързо бе загубено. Газиев обаче не успя да намери свой съотборник, след което извършва нарушение. Айде, Нано! Готви се и смяна в състава на Кюстендил. Междувременно гостите имат добра възможност. Центриране на Дае. Блокиран бе този опит на атакуващият полузащитник на Вихрена. Междувременно се извършва вече и смяната в състава на домакините. На мястото на Кирил Вълов игра Атанас Пенков. Видим сега центрирането от този ъглов удар. Разбъркване в наказателното поле, все пак ще имат ли сили футболистите на гостите да натиснат своят съперник в последните 10 минути на двубоя? Предстои да видим. Центриране сега в наказателното поле. Там Мицаков добре се намесва, след което и Пенков изчиства. Вратарят на гостите се справи. Зайденов сега. Хубаво подаване за влезлият Пенков. Срещу него е Даниел Златков. Той обаче успя да гардира топката, докато Диате наляво към Златков. Капитанът на Сан Изгроев, но това изпълнение на Александър Якимов бе доста неточно. А сега футболист на Кюстендил е получил Не остана много до края на този двубой. Наистина футболистите на Здравко Лазаров ще трябва да Груев кара топката в игра. Александър Александров опитаха се бързо да изпълнят
а, Сандански. Сега обаче Велинов. Добра възможност. Александър. Газиев ще изпълнява. Добра намеса на Пангев. Успя да избие. Зайденов тук.
Той обаче не успя да достигне до нея. Вихрен контратакува. Това ще бъде за тима на да вземе нещо от този двубой. Проблеми с разстоянието на стената. Ето сега и изпълнението центриране на далечната града. Падна в отборите на Вихрен, когато топката е в Диате. Трира. Напуснала е топката очертанията на терена и с това приключва тази възможност за междувременно. Бурни освирствания се чуват за главния арбитър, защото току-що бе стигнат до продължението на срещата, а това е 6 минути продължение на Осогово. Аре, време! Да, Антега, гремо. Груев вкарва топката в игра Александър. Александър само успя да се Диате сега. Писако, браво! Писако, внимай, това ми е брат! Странично отвърляне в полза на Кюстендил. Ще изпълнява. Не бърза крайният бранител на Кюстендил. Все пак кара топката в игра. Александър Александров обаче не я овладя там. Мицаков. Много странично хвърляне. Диате бърза, подава топката на Мицаков, а междувременно футболист на Кюстендил е на тревата, получил е някакво разтежение, може би. Мицаков карва топката в игра, подканен от рефера Николай Йорданов. Анастасов, дали излезе топката? Точно така, излязла е в аут, маркиран от страничния съдия. Нарушение, може би, на Зайденов. Няма такова маркирано. Странично хвърляне в полза на Кюстендил. Зайденов. Топка в предни позиции към Александър Александров. Пенков. Доста силен дойде този пас за Виктор Анастасов. Иначе можеше да стане много опасно за вратата на Пангев. Смяна в състава на Кюстендил. Напуска Виктор Анастасов, на негово място с номер 23 Виктор Стойков. Топката вече е в игра, овладяна от футболистите на Вихрен Сандански. Калчев я праща в предни позиции. Там се бори Кабранов между двама, не успя да я овладее. А тук топката е закачила кръка на Диате и ще последва странично хвърляне в полза на Кюстендил. Мицаков ще вкара топката в игра. Прави го силно напред Александър Александров. Игра с глава. Даниел Златков пък връща към своят вратар. Последни минути на този двубой.
Пенков към Велинов. Велинов там се бори с Милен Златков. Успяха футболистите на Сандански да овладеят топката. Калчев сега има пространство пред себе си. Греши обаче Калчев. Газиев успя да овладее. Пазва в предни позиции. Не точно изпълнение на Газиев. Малко остава до края на този двубой. Гроздин вкарва топката в игра. Калчев чисти в поредно странично хвърляне в полза на Кюстендил. Евгений Гроздин отново ще хвърля. Александър Александров. Гроздин бави топката около флагчето за изпълнение на ъглов удар. Тъча в полза на Вихрен Сандански и смяна в състава на Кюстендил. Александър Александров, голмайсторът на домакините, ще бъде заменен. На негово място влиза футболистът с номер 18 Цветелин Стоичков. Играта вече е подновена. Бързат футболистите на Вихрен Сандански. Там обаче Зайденов печели високата топка. Все пак Якимов успя да овладее. Центриране сега. Там обаче се намесва Стойнев и успява да изчисти с глава. Милен Златков сега за Диате. Диате губи топката и ще има нарушение тук в полза на Кюстендил. Виктор Мицаков бе потърпевшият. Загуби топката Диате и извърши, може би, излишно нарушение, което е изцяло в полза на Кюстендил. Ще спечелят още няколко секунди футболистите на Николай Николов. Силно напред и последен съдийски сигнал.